Николаев. Наш любимец с Кирил Димчев. Естествено, пък още по-приятен ми става, като си уважава нашето състезание и си идва. И си идва тук, Да. независимо, че натрупа толкова много вече имидж в последната година, миналата, с брилянтното си представяне и на европейските игри в Баку. Предполагам, че така си планирали подготовката. След 10 дни е европейското първенство в Берн, Швейцария. От тук си минават и си заминават. Там просто етап от подготовката. Това се казва стратегия. Все едно си подскочи от кончето и си слезе. Аз все си го наричам кон, ама то се маса за прескок. Преди беше кон за прескок. Вижда се опакован десния му лакет, около лакета. Нещо го наболява. Ето, сега си допълнително поразгрян, но той е много солидно бутане от уреда се изисква за такъв прескок. Верняев е един от най-ориентираните във въздуха гимнастици. Имам предвид следното, че е може би най-бързия във въртенията. Това му дава огромно предимство, защото пък самата му конструкция, физиката му не е такава, че да смачка трамплина и да фръкне до тавана. Конструкцията му от леките и това също е на много уреди. Той е най-добре гимнастик в света на успоредка. Виждате какви прескоци. Световен и европейски шампион на успоредка. Да. Но миналата година на прескок имаше злато на европейските игри в Баку, така че и за да стане шампион в многобоя европейски, означава, че със сигурност е многобоец. Да, са 4-5 уреда, много добро. Хара 3 винта. Още на загряването го видяхме, че някакси така пак по този начин приземи, но да оставим другото настрани, но прескок е много труден. 3 винта. Видя се как самото центробежните сили на въртенето не можа да спре и продължи да се върти и оттам нямаше шанс да